шоколадчето Ваня. Браво! Оправи веригата отзад. Така. Ние ги държиме малко изкъсо. Да, на къса кишка. И марципанчето Алекс. Момичета, след малко специалист от Националния център за научни изследвания на Франция ще ни каже какво мисли за скандалните записи, които нашумяха у нас в последно време. Да. Конфронтирахме мнението на специалисти от различни области и стигнахме до извода, че монтаж няма. Още подробности след малко, а сега е време да се преброим. Вие, Аз? Герасим Георгиев, подписахте ли се за новата конституция на България? Съвсем не! Няма да лъжиш. Според подписката на Яне Янев, може и да си се разписал. Не мога да знам!